Така, продължаваме напред следващата интересна статия, която е за Ethereum NFT Marketplace-а. Super Rare. Който пуска негов си токен и раздава 150 милиона токена на най-различни хора. Сега, главно артисти. Сега, значи, Super Rare е една от такива главните маркетплейсове. Маркетплейсес, как така маркетплейс? Главните такива пазари за NFT-та. NFT Artworks, други ми изкуства, които са токенизирани върху Ethereum блокчейна. Това е заявено днеска. И те вземат мерки, за да децентрализират проекта. И сега въпрос е какво означава това. Super Rare са пуснали нов Rare токен, който е Community Governance токен, както и е децентрализирана както и са пуснали децентрализирана автономна организация заедно с този токен. Значи, Uniswap, борсата, която преди малко говорихме за нея, дайте пак да отворя. Да, Uniswap, борсата има Uni токен. Аз лично съм liquidity provider на Uni към Ethereum, което какво означава? Ако някой иска да си купи Uni токени с Ether токените, това, което той може да направи, е да отиде на app.uniswap.org и да си вържи MetaMask Wallet и да направи един swap, в който разбини Ether токен за Uniswap токен. При което при тази транзакция аз ще спечеля 0,3% от волюма във вид на такси. Това ми се полага на мен като на liquidity provider. Оттам ми идва пасивният доход. Така. Обаче, сега въпрос е Uni токен за какво се ползва. Uni токен е governance токен, което означава, че с него като го държиш, ти доказваш, че на теб ти пука за тая платформа. Защото Uni токен, я видим коя е цената Uni токен, Coin, Market Cap, пишем и тук горе Uni. Uni токен в момента е 26 долара. Миналата година Uniswap бяха раздали по 400 от тези токени. 400. Значи 400 Uni токена по 30 долара ще ги умножа, че е по-лесно, са 12 000 долара раздадени. Но в началото цената на Uni токена не беше 30 долара, ами беше 4 долара, беше 2 долара, нали? И съответно мисълта ми беше, че когато някой притежава за 12 000 долара токени, които са му подарени, и не ги продава и да почне да ги харчи, той доказва, че вярва в платформата, доказва, че му пука за нея, и абсолютно за мен това е един много правилен начин за governance, за контролиране. Също по същия начин като стейкването, proof of stake. Така, значи, това, което те правят е нов токен, който се казва Rare, ще раздадат 150 милиона от него, и до момента артистите, които са пускали NFT-та върху платформата, е трябвало да бъдат избрани от Super Rare служители. Нали? С други думи е централизирано. С новия Rare токен обаче, Super Rare ще даде възможност на токен холдерите, защото нали, те ще дадат там, примерно 1000 токена. И примерно, абсолютно примерно, струват по 10 долара. С други думи ще получиш 10 бона на твоя Ethereum адрес. И сега имаш два избора. Или да го използваш това като право на глас и да гласуваш, и по този начин, с други думи, ти казваш, че на теб ти пука за платформата, искаш да влияеш върху решенията, които се вземат за нейното бъдеще, или продаваш ги на някой друг, който на него му пука. Пък на те не ти пука. И затова продаваш ги, отиваш си харчиш парите, всеки е свободен да прави каквото си иска. Това е силата на DeFi, силата на децентрализираните криптовалути и така нататък. Та, дава възможност на токен холдерите да гласуват за Community Operated Spaces. Тия spaces са общо кой на кой творбите да бъдат добавени върху платформите. Върху платформата. Така, децентрализацията винаги е била в центъра на Super Rare идеологито. Това, което те стремят един ден да постигнат. Та, през ранните стадии
на развитието на платформата беше практично да вземаме решенията ние и да движим визията на този проект, да се стават бързо нещата, като ние нали вземаме решенията. Но нашето дете, платформата, най-сетне вече порасна и е готова да се изправи в реалния свят и да се справя сама. Както нали има един известен израз, ако обичаш something, нещо, пусни го на свобода. За да получите от тези безплатни толкани, ай сега вече аудиторията, сега вече много внимателно слуша, преди малко не слушаше, обаче сега вече много внимателно слуша, като чу, че има шанс да получи 10 бона в техния Ethereum адрес. Трябва, за да получите част от тия 150 милиона Rare Drop, които са 15% от Total Supply, артистите и колекционерите, които вече са използвали платформата RIP, ако не сте използвали Super Rare, нямате шанс да спечелите от тези токени. Количеството Rare токени, които ще бъдат дадени на всеки един потребител, зависи от това примерно какъв волюм, за каква стойност са продали NFT-та, номера на маркетплейсове и колектори, които са интерактвали и токена, след като ти бъде раздаден даден достъп до него, трябва да заявиш бутона цъкнеш там, че искам да ги получа до 90 дена. Пусната през 2018 година Super Rare избива рилата във вид на NFT пазар и експлодира по-рано тази година. NFT маркетплейса събира 2,5 милиарда долара във вид на транзакционен волюм през първата половина 2021 година. Така, 2,5 милиарда. Тая цифра е важна, след малко ще обясним защо. Super Rare се е продавал върху тази платформа големи NFT-та от рода на тези на Time Magazine, както и на големия NFT артист Beeple. И го отворя тук статията за Time Magazine, ето го. Is God Dead, Is True Dead, Is Fiat Dead. Така, значи. Слизаме да обаче и вижте копиш. Според днескашното заявление, Super Rare вече има над 90 милиона в трейдинг волюм от както той е бил пуснат. И сега тук нещо не разбирам. Или не са го уърнали правилно, или аз забивам. Тук пише 2,5 милиарда от началото на годината. Тук пише 90 милиона във вид на търговия. Тук пише transaction volume. Тук пише trading volume. От както е пуснат. 90 милиона от както е пуснат. 2,5 милиарда от началото на годината. 90 милиона на ден ли имат пред? Какво става тук? Нещо не пропускам. Super Rare е събрал 9 милиона долара в Series A фандинг през март месец от различни инвеститори, милиардери като Mark Cuban, Samsung Next, Ashton Kutcher и Sound Ventures. О моя год, тази статия е безкрайна. Добре, продължаваме. Значи, конкурентните маркетплейсове OpenSea, които са като secondary market за продажбата на NFT колекции, като CryptoPunks, Bored Apes, Yacht Club и в момента те имат големи продажби по 830 милиона във вид на трейдинг волюм. Значи това имаше 90 милиона във вид на трейдинг волюм, това има 830 милиона, близо 10 пъти повече, 9 пъти повече. Във вид на трейдинг волюм до сега август месец. Вау! Super Rare е доста по-назаде с само 13 милиона волюм за този месец. Аха, значи едното има 13 милиона, другото има 830 милиона. О май гот. 80 пъти повече, ай, 70 пъти повече. Значи, 65 няче. Значи, така. Обаче, средната цена на продажба на NFT в Super Rare е около 17 000 долара. О май гот, 17 000 долара средната цена на NFT. Докато средната цена на OpenSea е 10 000. Чек, давай, разбирам, че е по-малко, но ние имат 100 пъти по-голям волюм. Тъй, че има ли значение? Super Rare само продава Single Edition NFT-та. С други думи, едно NFT, една картина, една песен, едно не знам с какво. А не колекции, по 10 бройки, 20 бройки, 50 бройки и така нататък. Конкуренти
на Ethereum базираните NFT-та платформи, Rarible, също имат governance token, който се казва Rari, който е пуснат през юли месец 2020 година. Но конкуренция като OpenSea и Gemini, притежаваните Nifty, помните ли Nifty сме имали и за тях сме говорили, са по-централизирани и не предлагат никакъв governance token. Значи, Solana. Айде сега, всички, които държат Solana в момента, са, дават сами на себе си high five. Иди отпере high five. Solana DeFi вече има над 2 милиарда, които се въртят вътре в Solana-та. Значи,